Здравейте, мили мои! Включвам се днес с един призив от нас. Тъй като в момента сме в една друга ферма за боровинки, тъй като мислим, че е от изключително голямо значение проучването, което човек си прави, когато започва нещо, било то даден бизнес, било то някаква инициатива и така нататък, да не приключи след като това нещо, инициатива или бизнес е започнато, а дори напротив. Постоянно човек трябва да гледа, да си прави проучвания, да се сравнява, но от положителна гледна точка, а не от отрицателна. Какво имам предвид? Да се сравняваме по такъв начин, че да не си казваме, окей, добре, ние това го нямаме, не сме го направили към днешна дата или на този етап във фермата. Ние сме загубеняци. Не напротив, а по-скоро да си кажем, окей, добре, ние това не сме го постигнали на този етап, но със сигурност ще го направим по един по-добър или пък може би няма да го направим заради каквито и да било причини, но все пак да имаме постоянно някакво подобрение с ресурсите, които имаме налични на този етап. Интересно е, на интересно място сме. Сега ще имаме среща и с човека, който държи фермата. Та така, това исках да ви кажа, че е хубаво човек да се сравнява по градивен начин. Хубаво е човек да се прави проучвания постоянно. И така, подобрявайте себе си. Това се опитваме поне ние да направим. Пък ще видим, бъдете с нас, да видим дали ще ни се получава.